Нови битки. За тези вокали шамари. Пляс, пляс. Нови изпълнения на световно ниво. Тази сцена е единствената, която може да събере нещо толкова голямо. И нови неочаквани обрати. Какво ще кажеш, бе, мастере? Гласът на България. Отново в неделя от 20 часа по BTV. За повече ексклюзивно съдържание следете Гласът зад кадър два пъти в седмицата на Гласът BTV BG.